Сега тук игра Дрим лига. Малко поиграл. Днес. И започна клипа. Също ви. Както започвам така. Така сега играем. Вижте ни, ето го моят герой, вратара. Защо съм вратар? Защото не ми се праща някакъв друг. Но специален, напред го 2 метра висок. И може би просто... Аз ще увеличим малко звука. Може би... То не ми се правеше някакъв. Така. Сега, не сме закупили нито един играч. Ще игра сигурно между епизодите, защо? Да събира пари да се направим по-добър отбор. Днес ще изиграем сигурно точно 2 мача и той е... Няма го загуба. О, защо директно е червен? Добре. Оставаме с... Един играч по-малко. Добре, вижте. Какво нещо за пълга? Може само единство, може само единство. Приятел, махаше. Ти чуш бе, ама дебелак. Аз ще си ме вкараш. Но. Кака? Добре, той е изкарал корнер. Значи имаме... Така, корнер. Малко технически проблеми. Не! Започване на матча с червен. Ако може да се каже... Добре, започване. Ама не иска втори. Бък. Лак. И още лак. Само може да е червен. Добре, за мастер имаме жълт картон. Мастер, нещо такова. Нещо. Как може да получи? Дори той ще се центрира тук вратара. Това е най-високи. Вратара ни е 2 метра. Мой! Айше! Добре, ти си моята звезда. Моля ти се. Не! Как може тук от тебе? Нищо, че аз се управлявам, Така, тичаме. Да, пускаме на някой, който никой не мога да го тира, защото съм такива пап. Не, какво правя? Не, защо? Даже и това, и водещ, не знам точно как да нарича водещия, ни се смее. Вижте, като вкарам гол, бе. Как сега ще... Не. Как сега ще си... Това ще го спомена, хаха. Така, моля те, аре, ми тръпта толкова. Аре, искам да ги бием. Давай. Браво, не. Ох, добре. Така. Имаме топката. Не, какво правя? Добре, аре сега тичай, бе! Дай. Махша! Не! Сигурно епизод на Minecraft Survival, втори опит да направя нещо, ще има утре. Защо вратара му бие корнера? И защо вратара ми е толкова тъп? Никой не може да се го бие. И сега трябва да се мъчи, за да ги изравна. Хайде! Моля те да бъдеш! Шута! Yes! Къде ще стои първото по време? Добре. Да, майко. Жението е голямо. Може да чуете кога ли ще почна да
снимам на компютър. Никой. Защото още не мисля да съм... Нямам... Как ви го обясня? Добре, това ми обясняваше има това. Просто няма пари, просто и... Къде ще ги отбияре, вратарче, моля те, златно вратарче, моля те, фърни ставим! Колко близо! Сега пак трябва да се мъча, моля те напред нещо, моля те, ти подай моя, бро. Ти тръгваш, не ще мога да изравна, не! Да, ще мога, от тук, моля те, инжитрите я! Добре, първи матч, 100% фейл. Червен картон. Просто не мисля говоря. По тъп матч, аз съм... Моля те, не до там! Така, добре. Можете. Да, защо толкова напред? Защо? Аре, моля ти. Бро, искам да тръгнеш. Сега, че ги биеме всички след вратар хора. Няма какво губим. Не! Това не е фал! О, за Бога! Мано да матч. Ох, майко. Какво просто да кажа? Да видео. Мод. Така, какво правим? Не. Това си. Аз бях. Това ще е случи 14. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. И... Това е. За днес. И да. Да ви е харесал клипчето. Само ще помня. Да. Това е всичко, това е. Случай се 16, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Коментирайте, като събира... Просто събират пари, тя ще ги събира. Като не е само клип. Ще събира пари. Кажете ми само кой игра ни да купа. И това е всичко. Чао!